За всяка една от програмите, която насърчава създаването на нови театрални постановки, музикални изкуства, танцови спектакли и визуални изкуства ще бъдат отпуснати по 500 000 лева, каза министърът на културата Боил Банов. Той допълни, че ще бъде отворена програма за разпространение на театрални, музикални и танцови изкуства с бюджет от 800 000 лева. Заделени са и 2 милиона и половина в Националния фонд култура за най-засегнатите творци на свободна практика в страната, като за тях ще бъдат отпуснати 3 минимални работни заплати с включени осигуровки. Предвидена е подкрепа от 1,5 милиона за малките авторски кина, сцените, които дават изява на различни артисти и цирковете. Още 700 000 лева ще отидат за фонд култура, за малките грантове и единичните артисти. Стартираме веднага с всичко. Искам да ви уведомя, че отделно фонд култура има 1,9 милиона в бюджета си за проекти и програми, които голяма част от тях вече са стартирали, другите също ще продължат по график. Знаете, че последните 3 години една от основната задача на Министерството с подкрепата на правителството, 3 години по 500 000 лева качвахме във фонд култура и от един неработещ фонд, който имаше много малко пари за дейност, той вече е една структура, която сериозно подкрепя българските изкуства. Министърът припомни, че във връзка с отварянето на музеи, галерии и библиотеки, всеки организатор трябва да осигури безопасни условия, при които да се провеждат събитията, контролиране на потока от хора, дезинфекция на ръцете и използване на маски.